Комисията по земеделието, храните и горите прие на първо четене промените в Закона за собствеността и ползването на земеделските земи, внесен от Демократична България. Според вносителя това е належащо, за да се даде предимство на местните животновъди по отношение на пасищата. Също така депутатите приеха на второ четене измененията в Закона за горите. Те целят да улеснят добиването на дърва за огрев за нуждите на населението. Днес законопроектът се гледа в пленарна зала. Вижте коментар по двете теми. Основните неща, които ние сме поискали, са в този законопроект. Това са предимството на местния животновъд, публичността, прозрачността в спрямо обявяването на животновъдните обекти, животните отглеждани в тях и бройките, съответно и колко пасища се раздават на всеки един животновъд. Нека това да бъде публична прозрачна информация. Също така глобите за неизпълнение на закона. Имаме допълнителна промяна и предложение за допълване на комисиите за разпределение на пасищата, да влезе представител на Министерството на земеделието и заедно, т.е. обединеното представяне на пасища от общински и от държавния поземлен фонд. Промени на планираните в горскостопанския план видове сечи, които са образени с неговите насоки, или при промяна на методите на възобновяване, могат да се извършват чрез план извлечение, одобрено от органа, отговорен за утвърждаване на съответния горскостопански план, т.е. господин Тошев, къде изчезна, ето го там, той е отговорен за одобрението на този план. Така че да не се злоупотребява с хирди малки планчета, той няма никога да допусне да му се натрупат на папката 20 плани извлечения за един ден от едно стопанство и ще ги връща, ще ги кара. Всъщност вие се опитате да измените горскостопанския план, направете си го като хората в един документ и така директор на агенцията по горите ще изменя горскостопанския план, обаче много по-регулирано и контролирано. Какво извънредно има в промяна на предназначение или учредено право на строеж, или технологичен проект, или промяна на трасета, така че ние бихме подкрепили отпадане нали, на тези точки. Когато обаче под предлог, да речем, живота и здравето на хората, или предотвратяване на природни бедствия, тази промяна за мен е доста опасна. Най-вече свързана с незаконната сеч. Това са общи термини, които могат, с тях може да се обоснове всяка незаконна сеч. Така че не сме склонни да подкрепим. По-скоро предложението на господин Дурчев.